Добре дошли в фермата Зазос Garden Grove. Не сме поствали нищо известно време, но може да се види от тук, че направих леко подобрение. Сложих хранилки за зайчетата, 1 кг храна, за да може тук, така да се каже, 3-4 дена да не се занимаваш с нищо. Плюс автоматичните поилки. Максимално съм улекотил нещата и да ви покажа бебешотите зайчета вече колко големи станаха. На Тунги, един от синовете, Тунги вече не е нещастен, не живее сам. Ето тук отдолу си направиха тунелче и си седят и там, тати Тунги. Сега ще покажем и другите зайчоти. Само 2 успях да продам, така да кажа. Плюс много запитвания, но с транспорта е много трудно, иначе ми се обадиха хора от цялата страна. Ето си, да. Кака Вяра, Маничко Сладоричко, Кривчо, Лъвчето и мамата, Мамзи. Виждате, с тоалетната нещо не се оправят много добре, но за сметка на това е чистичко и хубаво. Наскоро им почистих, да се види колко са станали големи бебетата зайчоти. Ето ги самите хранилки как изглеждат. Отвътре изрязал съм мрежата, сложих хранилките, поилките. Ето всъщност как изглеждат самите поилки отвътре, за да могат да си пийкат зайчетата на спокойствие. Зазос Garden Grove.